Нека да легнем на земята сега по гръб. И както винаги първо ще се отпуснем, за да може да се свържем с тялото си. Ще работим за тазобедрената става и, както казахме, основен играч в мобилността на тазобедрената става, в нейното центриране по-скоро. Основна роля играе илиопсоаса. Нека да си го представим. Намираме най-изпъкналите си костички. Сега като сте легнали, това е още по-лесно. Малко вървим навътре и някъде там, между тези костички и срамната ни кост, някъде там по средата минава нашият псоас. Псоасът, поне тази част, която, т.е. псоаса или акуса, се присъединява. Ето точно тук в района на сгъвките, и ако е тук намерите отстрани на срамната си симфиза, отстрани ако намерите костичките с рамната кост, те се наричат рамена на срамната кост. Точно е тук на тази сгъвка, точно е там хълбочния мускул се съединява с псоаса и вървят заедно надолу, за да се захванат е тук отвътре. И докато лежите така, може да сложите именно там дланите си и леко така да поглаждате надолу-нагоре, за да се свържите с псоаса. И къде се намира. Друг начин да откриете къде се намира псоаса, или поне да го напипаме, доколкото това е възможно, разбира се. Отново казвам, това е дълбок мускул, който трудно така може да го напипаш. Това не е бицепса на ръката, който като хванем и той е във ръката ни. Той е дълбок мускул. Друг начин е като повдигнем крака, отново едната ръка да сложим там на сгъвката. А с другата ръка отдолу да намерим седалищната си кост. И е така можем да подвижим малко крака, представяйки си как крака ни се движи само в тазобедрената става, нищо друго не се движи, таза не се движи. Ето под пръстите ви, където сте ги сложили, може би ще усещате как илиопсоаса се напряга. Така може. Ето някъде тук, където се сливат илиакуса и псоаса, повдигаме крака. Ако при повдигане на крака, най-вероятно ще усетите, че нещо се стяга. Това е този мускул или сухожилието му. Може да намерим и седалищната кост и съвсем леко движим крака надолу-нагоре, като просто си представяме как бедрената ни кост се завърта в тазобедрената става. Самата става също не е зле да си представим и да я открием. Много хора си мислят, че тазобедрената става е най-широката част на таза, но това не е съвсем вярно. Знаете вече, че най-широката част, това са така наречените големи трохантери, израстъци на бедрената кост. А тазобедрената става се намира, ето отново като ориентир вземаме предните горни хълбочни будили. Ще отпусна единия крак. Тръгваме надолу. Ето я тук ингвиналната сгъвка. И ето тук е тазобедрената става. Ето тук е тазобедрената става. В тази ингвинална сгъвка под
под тези будилчета. И сега, ако леко повдигате крака от земята, отново ще усетите мускулите, които се напрягат да повдигнат крака. Точно така. Изпъваме краката. И сега ще сгънем краката, ще поставим стъпалата на земята и ще започнем с тазовия часовник. Много лекичко. Просто ще раздвижим таза напред-назад и този път, естествено, че движението, както винаги, както сме правили досега, отново движението е само от таза, т.е. не стягаме кръста, искаме таза да се движи, но просто си представяме как таза ни се завърта. Целият таз се завърта около главите на бедрената ни кост. Защото както бедрената кост може да се движи спрямо таза, т.е. сега движим костта, главата се върти вътре в ямката, по същия начин може бедрената ни кост да е неподвижна, а да въртим самия таз. Движението по същина е с едно и също, зависи кое спрямо кое движим. И движението на таза е завъртане на таза около главите на бедрените кости. От тук ще повдигнем единия крак във въздуха, както е сгънат в коляното, и започваме само да завъртаме бедрото навън и навътре. Навън и навътре. Подбедрицата се движи успоредно на земята. Не искаме да движим таза, а искаме да движим само бедрото. И ако до сега не сте открили къде са тазобедрените ви стави, може би сега ще усетите къде се случва това движение. Тазът е неподвижен. Само навън, навътре. Бедрената ни кост отива навън, после навътре. Навън, навътре, навън, навътре. Сменяме краката, повдигаме крака и навън бедрената кост отива навътре. Навън може с пръсти да ги сложите някъде тук и да проследите точно къде се случва движението. Навътре. Навън самият таз остава неподвижен. Кръстът ни остава неподвижен. Абсолютно всичко остава неподвижно. Няма никъде никакво напрежение. Има само едно движение на бедрената кост навън, навътре. Навън. И разбира се, че подхождаме с любопитство. Просто наблюдаваме. Не се стремим да направим огромни движения, за да проверим колко можем да обърнем крака, а искаме да усетим къде се случва и искаме да го направим максимално изолирано това движение, така че таза да остава неподвижен, за да центрираме главата на бедрената кост. Така. Ще легнем в страни. Лягаме на страни, изгъваме краката пред тялото. Искаме
кръста да е неутрален, гърба да е изправен, таза също, все едно сме се подпряли на стена. И от тук само ще отваряме крака нагоре, надолу. Нагоре, надолу. Заради позицията на краката движението няма да е много, защото в момента ни интересува да центрираме главата в тазобедрената, да центрираме главата на бедрената кост в нейната ямка, а за да го направим, таза трябва да е неподвижен. Надолу, нагоре. Само отваряме коляното. Много бавно и внимателно. Изпъваме крака, който отгоре, другия остава да лежи на земята пред нас по този начин. Изпъваме крака. Легнали сме точно в страни и сега повдигаме крака нагоре и отново завъртаме крака само навътре, навън. Навън, навътре. Не се движи таза, движим бедрото в тазобедрената става. Варианти на тези упражнения, разбира се, има различни, според тяхната цел. Подобни упражнения се използват за външните ротатори, за огъвкавяване на тазобедрената става, но в по-различни позиции на тялото. Тук приемаме поза, която да не ни позволи таза да се движи много. Навътре. И нека да легнем по гръб. И за момент да забележим какво се случва с тазобедрената ни става, как я усещаме, има ли разлика между двете. Но ще продължим работа с същия крак, така че след като полежим малко и забележим, отново ще легнем в страни. И тук може да използвате йога блокче. Или възглавнички, или аз. Ето тези неща. И на които да подпрем коляното. И започваме да повдигаме само под бедрицата нагоре и надолу. Използваме ги, за да не виси кръка във въздуха и да се изморява, защото бихме могли да го правим и така, без да подпираме крака, но по-лесно бихме изкривили. Така че, ако имате йога блокчета, използвайте ги. Иначе така контролът върху таза е малко по-сложен. И така въртим отново вътрешна ротация, външна ротация. Вътрешна, външна. Вътрешна, външна. Вътрешна, външна. Вижте, таза нищо не прави. Всичко се случва в тазобедрената става единствено. Събираме краката и отново се приобръщаме по гръб, за да понаблюдаваме тялото си.
А сега ще повторим всичко на другата страна. Лягаме в страни, сгъваме краката, под прав ъгъл, бедра спрямо тяло, коленете също под прав ъгъл. И първо започваме с отваряне на коляното в страни. Разбира се, не падаме, а отваряме коляното нагоре. Няма да е много движението. Самата позиция на таза, както сме легнали, и другия крак не позволява да има кой знае какво движение. Правим го до умаляване. Хубавото на тези упражнения е, че както са простички и лесни, така, честно казано, не може да направите прекалено много повторения от тях. Почиваме си, а след това изпъваме горния крак, долния си остава сгънат, изпъваме крака, повдигаме го и започваме само външна и вътрешна ротация. Както е прав крака, представяйте си как в тазобедрената става се върти крака. Отново няма да е много, не се очудвайте. Може би сега някой от вас си мислят, ама аз уж съм гъвкав, пък не мога да завъртя много крака. Това е така, защото другия сме сгънали напред и държим таза равен. Така че движенията са много мънички и финни, но именно за това сме подбрали такива, за да може да на първо място да центрираме главата на бедрената кост. Лягаме по гръб. За момент се отпускаме. Усещаме какво се случва с нашите тазобедрени стави. Как ги чувствате? Разлика между двете има ли? А след това отново се завъртаме в страни. И сега, разбира се, ако имате йога блокче, 1-2, ако имате болстър, поставете горния крак, коляното върху този болстър, така че да е на нивото на тялото. Аз няма да използвам, че това, което импровизирано блокче, само повече пречи, но искаме от тук само да движим подбедрицата нагоре, надолу. Само подбедрицата нагоре, надолу. Подбедрицата нагоре, надолу, а бедрото в същото време извършва външна ротация, вътрешна. Външна, вътрешна. Външна, вътрешна. Външна, вътрешна. Външна, вътрешна. Отпускаме се и отново лягаме по гръб. Отваряме краката малко по-широчко и може само да поотпуснем краката вдясно, вляво, като отново не искаме да завъртаме таза, не искаме да ушукваме, искаме само краката да отпуснем. Спокойно. А след това повдигаме двата крака във въздуха и може лекичко да ги раздвижим
Отново в тазобедрените стави съвсем свободно. Външна, вътрешна ротация. Външна, вътрешна ротация. И отново изпъваме краката. И сканираме тялото за някакви промени, за някакви нови усещания. Поработете с тези упражнения преди да преминете към следващия комплекс. Той надгражда над този, но може да се окаже по-голямо предизвикателство, отколкото е необходимо. Ако този ви е бил прекалено лесен, този комплекс от няколко упражнения, то продължете веднага с следващия. Няма лошо. Но ако ви дойдат в повече движенията в втория комплекс, върнете се към първия и го правете само него няколко дни. Това беше комплексът ви за тазобедрените стави. Днес, както казах, правете го всеки ден няколко дни, докато не ви станат пределно лесни тези упражнения. Ако ви е било лесно, може веднага да направите и следващия, да ги правите като една обща практика, но ако усетите трудности в втория комплекс, като казвам трудности, не само умора на мускулите, но може би и трудности с прецизността на изпълнението, върнете се към първия, може би не сте все още готови за следващия комплекс.